Заповядайте. Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Ползвам правото на реплика, защото бях провокиран. Материалът е сложен и не се разбира. Някои са участвали на работна група. Материалът е сложен, но аз го разбирам. На работна група не някой, а аз участвах в Министерството на икономиката, след като беше внесен материала на второ четене в правна комисия и по изразените от мен на опасения, съвсем разумно, започна в един петък работна група в Министерството на икономиката, въпреки че законопроектът е внесен от народни представители. Отидох, изложих своите съображения, при което парламентарния контрол и въпросите, които имах да задам, ме караха да се върна в нашата сграда и не съм присъствал при окончателното формулиране и достигане на тези крайни резултати. Изобщо, вижте, въпросът не е толкова юридически. Мен ми е приятно да си говоря за право, но в случая правото на сложен език се постигат ясни политически резултати. Какво означава вътрешно-институционален апорт и неща, които чувам в случая? Ако едно държавно дружество е в забранителния списък и се извади един имот и той отиде в друго държавно дружество или общинско, което вече не е в този списък, се променя, всички го разбраха, статута, дружеството, което вече не е в този забранителен списък, се променя вече отношението на целият търговски оборот към този имот, възможното отношение. Този имот може да стане от причина да бъде изпълнено върху него, ако дружеството натрупа задължения. Вече имота не е на дружество от забранителния списък. Това са нашите опасения. Сега, по отношение на скритата. Ами вижте, в Закона за приватизация и следприватизационен контрол, процедурата, която е уредена, няма абсолютно нищо с процедурата на обявяване на дневния ред на заседание на Министерски съвет и вземане на политическо решение от него. Докато в Закона за приватизация и следприватизационен контрол са заложени толкова много механизми по пътя до тяхната реализация, за да се защити, приключва обществения интерес. Така че за това се нарича скрита. Отново казвам, колеги, въпросът не е толкова юридически, колкото е политически. 98% от държавното имущество, което е подлежало на приватизация, е приватизирано. Аз смятам, че с настоящия законопроект се посяга и се протяга ръка към активи, които следва да останат сорс код и защитени за държавата. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Милков. Втора реплика?